какво се случи в западната Б група. Започваме с дербито на кръга там между Ботев Враца и отбора на Банско. Домакините от Ботев Враца откриха резултата още в третата минута с гол на Николай Христов. Голяма част от агитката на Ботев Враца пък бойкотира този матч, началото на този матч, за това, че е дадено да се играе на техния стадион и матчовете на Ботев Криводол. Тима на Банско успя да изравни в 36-та минута с попадение на Атанас Лясков. Малко след началото на второто полувреме гостите от Банско можеха дори да поверят страхотен изстрел от далечна дистанция на Павел Петков. Топката обаче се отби от гредата. Ивайло Данчев даде преднина на Ботев Враца в 56-та минута на двубоя. Същия Ивайло Данчев в 80-та минута получи червен картон. Така отбора на Ботев Враца завърши с 10 души на терена, но победи с 2-1. Прехвърляме се към двубой между Малеша Микраво и Ботев Криводол. Юрий Колушев откри за домакините от Малеш в 57-та минута. Тима на Малеш имаше шанс да направи победата си по-голяма, но пропусна няколко добри ситуации. Следващия матч е между Коминьор и Вихрен Сандански. Росен Колев откри резултата в полза на Коминьор в 5-та минута пред погледа на новият им треньор Красимир Манолов. Дебют за Коминьор в този матч направи Тодор Кючуков. Преминаваме към последния матч от тази западна Б група, от който ви показваме картина. Септември срещу Етър Велико Търново. Две попадения на отбора на Септември бяха отменени заради засади. Единствения гол в този матч кара Петър Ванков в 81-та минута на двубоя. Много важна победа за Етър Велико Търново при гостуването в Симитли. Септември пък продължава да няма победа на своя терен от началото на този шампионат. Спортист Своги Чавдар Бяла Слатина завършка 0-0. Чавдар Етрополе победи Пирин Гоце Елчев с 1-0 в матчове, от които не ви показахме картина. Ботев Враца вече има предина от 5 точки на върха на класирането пред Чавдар Етрополе. Трети е тима на Етър Велико Търново, в дъното на таблицата Ботев Криводол и Коминьор. Ето и събитията от източната Б група, където